Чудя се какво знаят те за мен, когато името ми бъде споменато някъде, където мен ме няма. Ако изобщо знаят как се казвам. Дали го произнасят като обяснение или като нещо, което трябва бързо да бъде подминато, като грешка, която не се вписва в живота, който са получили. Опитвам се да си представя, но не мога да намеря версия, в която все още съм част от всичко това. Може би някога са попитали, когато са били малки, и са получили отговор, който всъщност не е бил отговор. Нещо, което отново е затворило разговора. Може би рано са научили, че има неща, за които не се пита, и така се превърнах в нещо, което не се изрича на глас. Не човек, а празно място с име. Не става дума за това, което направих аз, а за това, което са казали на тях. Какво знаят те за мен сега? Все още ли съм нещо, което съществува? Или съм бил изтрит преди да могат да разберат? Мислят ли, че съм си отишъл завинаги? Или че просто не съм искал да остана? Какво знаят те за мен? Или никога не съм бил там истински? Мисля за малките неща, които никога няма да видя. Как изглеждат сега, как звучат гласовете им. Дали приличат на мен по начин, който никой никога не е споменавал. Или всичко, което е дошло от мен, бавно е изчезнало от тях, като нещо, което тялото вече не помни. Дали някога са стояли някъде, усещайки, че нещо липсва, без да знаят какво? Празно място в нещо, което е трябвало да бъде цяло. Може би точно там съществува, не като човек, а като чувство, което не може да бъде обяснено. Знаят ли, че все още съществувам? Че все още се събуждам всеки ден и мисля за тях като за нещо, което никога не свършва. Знаят ли, че правя музика, че се опитвам да извадя всичко това от себе си? Или гласа ми е просто още един, който никога не достига до тях? Седя и пиша имената им, без да знам дали все още имам право на това. Сякаш това още е моето място, въпреки че отдавна не. Научих се да не пускам мислите твърде далеч, но това никога не работи, защото където и да ги спра, те винаги свършват на едно и също място при тях. Ако един ден застана пред тях, дали ще почувстват нещо или ще бъда просто непознат, заради когото няма причина да спрат? Дали името ми ще означава нещо или ще бъде просто звук, който никога не им се е налагало да научат?